Барушки, барушки. Очень рад. Браво! А може да изпекаш по-английски? Може и по-английски. Както по-украински вече е трудно. Да събрали ДНК материала? Шепичка, шепичка. Може да дадат кредит за него. Али нямаше да ги бъде? Не така. Асистент, другия привор от чантата. Даш чаровната ти асистент къде е тук? Виж кой налага да държи огледалото. Секунда само, на пауза. Огледалото може да се замени с портрет на Когарев. Може не е свършил. Добре. Да почистим от мустака. Разбира се. Това не го помня тогава. Остави си малки като на Волен, бе. Той няма. Или като пълно премаха. Не толкова трябва. Не толкова ми прилича. Не толкова не пише. Това е бездържавно пари банката толкова. Я да видим. Браво! Браво! Айде. Нина Гергова тук ли? След това е Нина Гергова. Нина Гергова къде? Гергова? Айде, идвай! Идвай, че си след това си ти. Майя Манолова да се готви. Да се готви Майя Манолова. Други мъже има ли в парламент? Други мъсинята начало слушва в пациентата. Значи за малко сме се разбрали нещо. Следващия. Тел ти си. Аз съм. Айде! Да не пречим! Аз съм Ще да кажа какви места, ама той нали само за мъже. Тя не е толкова. Просто са верили. Много нежно, много нежно. О, браво! Аре, разтегли уста, хубаво, така. Оф, не мога да се смоза. Обръсна си 10 дни муста. Топла вода, може ли топла вода? Тя жена ли да ти търси? Съседи, може ли? Цецо, дай малко топла вода, Цецо! Ама ти няма да раздаш, бе, Тео. Лимонада, между другото, ще свърши същата работа. Айде, готов съм. Нина Гергова! Нина Гергова! Значи поред си е Нина Гергова, извинявайте. Не искам да... И следващия. Трябва да има ред. Крем Каро. Крем Каро. Не мога да ме познаят. Мустак като... Така е. Ете това! Това саможертва! Така се прави. Господин премиер, така да се каже, лесно е да се махнат мустаците, просто трябва да се престрашите. И след това трябва да се поддържа мустака, махнатия мустак. Нали? В някаква институция със специален режим ли трябва да се поддържа? Голям мустак. Виждате, леко е трудно в началото, после става по-лесно и по-лесно. Началото е най-трудно. Боли му се първия път всяко нещо. Държавни пари е най-лесно. Казаха хора, Или богатство не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. Обърни бебето! Бебе! Браво! Защо използвате децата за протестите? Защо? Сега ще викаме двете агенции за закриване. Още малко. Ще се бръснем. Ето. Ами ти? Без мустак. Без мустак! Без мустак! Без мустак! Без мустак! Без
украинец. Ей, това е сега, гледай. Това е безкръвно отстраняване, което Не е лесно и това да ми кажа. никой не спори. Може и доброволно. Айде готово. Обаче вижте как пазача проверява. Пазач ходи и се разхожда там и проверява, сега влезна и излезна. Пазача е там и отвъдълни на врата. А, говорящо огледало. Кой обръсна? Кой обръсна? Кой обръсна? Кой? Махнете всички мустаци в държавата. Айде. Още. Това е! Стой така 10 минути. Моля, не мага изстрелям. Приликите с някои лица са нарочни. Моля, не мага изстрелям мустак, моля. Значи минава се в различни фази на мустака. Това трябва да е известно. Първо е веднага, друга и така. Значи няма връщане. Иво, Мастер цялата брада. Всичко трябва до корен да се махне. До корен. До компания. Айде да се бръснеш. Аз ще го държа. Няма да се бръснеш. Няма да се бръснеш. отливайте се на камерите горе. Айде, бъде още! Кой обръсна? Кой? Айде, Кой обръсна? Кой обръсна? Кой? И махаме и обиците. Махаме и обиците. Виваком, да, телефонни свързва телефонните ни. Виваком на... Първо от едното дружество Мустака. От едното дружество. После да Да, излезаха. Я двете се усмихнете. Я се усмихнете двете. Аз съм още преди. Ти си сибирския брастар. И обиците в коша. Обиците в коша. Виваком в коша. Телефонни в коша. Предлагам да наречем акцията в медиите Софийския брастар. Не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни сърми, а искаме на КТБ държавните пари. За една контра. Браво! Обаче трябва да свърши до край работата. Това е контрапротест. Само Дамян. Само в този вариант контрите са позволени. Само тази контра. Разделете се на групи по 9, за да направим ляво контрапротест. Виждам някъде около 4-5 контрапротеста. Значи имаме ре-контра и ре-контра протест. Стигнах за повече. А излез контра. Остави носа. Браво!